Здравейте хора, днес ще покажа единият ми несесер с химикалки и такива неща, разни работи. Не знам дали ще ми стигне времето, но след хора, ето го и несесера. Вижте хора, има много любов. Това е единия. Тук има за още. А тук има още един. Тук има малки джокченца. Сега хора, химикалките. Хора, ето. Така. И ето ги химикалките. Така, изваждам ги. Ето ги. Тази хора е много яка, защото има аромат. И всички. Ето ги. Сега хора, тези цвети. Тази е зелена, но не знам, че не се вижда зелено.